Искам да автоматизирам бизнеса си, обаче ми звучи като нещо от бъдещето. Не е ли супер сложно? Не се притеснявай. Ще ти покажа как чрез AI можеш да автоматизираш еднотипните задачи, така че да спестиш време и усилия. Но какво точно ще автоматизираш? Представи си, че трябва да пишеш по 100 имейла на ден или да правиш едно и също нещо. Все автоматизациите това става за секунди. Ама как AI ще знае какво точно да прави? Аз до сега се справях добре. Сигурен съм, но AI не е тук за да те замести, а напротив, да ти помогне да спестиш време. Приеми го като твой личен асистент. Добре, но как ще автоматизираш социалните ми мрежи, например? Ами доста лесно всъщност. Ще настроим система, която автоматично качва съдържанието в социалните мрежи, отговаря на клиентите на техните често задавани въпроси, както и следи тяхната ангажираност. По този начин ще имаш време, в което да се фокусираш над стратегическото развитие на бизнеса, например. Чакай, значи искаш да ми кажеш, че изкуственият интелект ще отговаря на клиентите ми вместо мен, вместо да седя на компютъра по цял ден? Точно така. Автоматизацията ще работи за теб, докато ти имаш свободно време за други неща. Ами добре, това звучи супер, но какво ще стане, ако нещо се обърка? Не се притеснявай. Аз ще бъда тук до теб, за да ти помагам, а AI ще се погрижи за всичко останало. Окей, правим го. Автоматизацията с AI е доста по-лесна, отколкото изглежда. Особено когато имаш експерт до себе си. Сподели ми долу в коментарите дали използваш AI в бизнеса си или ежедневието и ме последвай за още.